В тези две посолства действително има заплаха. Това нещо се съгласува с всичките органи на МВР, влиза в гласуване един път на годината и това нещо приключва. Сега в момента правим неща на пожар, които мисля, че не са съвсем редни. Ще ви помоля за един честен и откровен отговор. Какво е вашето лично убеждение? Има ли според вас реална заплаха от терористични актове срещу Испанското посолство в София? Значи, ако мислите, че аз си мисля, че няма, а пък се опитам да го завуалирам за някакви думи, грешите. Считам, че ако действително специализираните органи преценят, че това посолство би могло да бъде обект или мишена на терористичен акт, ние трябва да направим всичко възможно, че да опазим не само това посолство, а и хората около него, които живеят. Не, вие как мислите? Лично вие как мислите? Аз не се считам в достатъчно степен компетентен и мисля, че много малко са хората, които биха могли да имат 100% сигурност за това дали едно посолство е заплашено или не. Вие знаете, че специално в случая за Испанското посолство има вътрешни така сепаратистски движения и така нататък, които не знам до каква степен България е арената на тяхната борба за някаква независимост, но пак казвам, не мисля, че аз или вие или който да било може на 100% да каже има заплаха за Испанското посолство или няма заплаха. Аз вярвам на институциите, в това число и на българските, но искам всичко да става по съответния ред. Аз мисля, че единствено и само Испанското посолство подходи почтенно към Столична община по съответния ред и затова гласувах за. Ами, те може по същия съответен ред и почтенно да подходят и другите посолства, чието страни след това ще бъдат председателстващи. Съгласен съм, обаче, ако ние тръгнем по този ред, за който ви говорих от началото, тази опасност за автоматичност просто изчезва. Няма как да стане. Всичките тези неща, за които аз ви говоря, те трябва да стават на базата на един предварителен съгласователен режим. Както между другото се случва за всичко. Как може, когато 10 души решават да направят някакво бдение или някакъв митинг, да се съберат хора и да решат, нали, трябва ли да се отпусне, да се даде разрешение, макар че режимът отскоро е уведомителен, колко полицая трябва да го пазят. Всичко това нещо е плод на някаква аналитична дейност. Това няма автоматизъм в тия действия. Вие смятате ли, че вашите мотиви, според които вие сте гласували за и сте подкрепили доклада на заместник-кмета по транспорта Любомир Христов за Испанското посолство, смятате ли, че тези ваши мотиви ще бъдат разбрани от живущите в района и ще бъдете убедителен за тях, които обикалят в карето, търсейки място, откъдето да минат? И не само живущите в района, всички, които минават през центъра. Значи, първо искам да ви напомня, че става въпрос за съществуващо положение. Не става въпрос за бариери, които ще се поставят сега. Да, съществуващо, но не бяха спуснати бариерите. Те спускаха се от време на време, Аз съм минавал често пъти там, не съм. Аз също минавам, на Шейново има спокоен. На Шейново има спокоен изход, сега за съжаление блокирах коя точно тази улица, която в дясно Шейново се пуска и излиза долу на булеварда до канала. Има спокоен изход, няма никакъв проблем по отношение на натоварване на движение или на нещо такова. Сега аз пак казвам, Испанското посолство е едно от 5 или 6, което е заело и са затворени улиците и пространствата в това каре. И то, ако трябва да бъдем честни, аз пък ви призовавам вас към честност, Испанското посолство в сравнение с всички останали посолства и резиденции в това каре създава най-малки неудобства. И понеже има почтенността да изпрати по съответния ред и това да влезне в сесия на Общински съвет, и ние всички се изредихме сега върху него да кажем колко е лошо и колко е трагично и как съсипва цялата проходимост на улица Шейново, което не е съвсем така. Не, това е просто един частен случай, но то каквото е за частните случаи, това е и за общите случаи. Така е, обаче знаете ли на какво ме прилича? Това ме прилича на това, че винаги тези, които присъстват в час, отговарят за отсъстващите. Горе-долу и така сега заради Испанското посолство и публичността, те трябва да отговарят заради това, че други не са го направили като хората, което мисля, че не е съвсем правилно. Ами, показателно е поне за практиката, но в репортажа беше зададен един така риторичен въпрос от независим общински съветник Данчо Хаджиев. Ако България бъде председателстваща Европейския съюз, вие смятате ли, че в някоя държава, членка на Европейския съюз, улиците, на които се намира българското посолство, ще бъдат затворени поради опасност от терористични заплахи? Считам, че ако се подходи по този начин, може и да стане. Факта до момента е, че ние почти не сме подавали, това е моята информация през Външно министерство, почти не сме подавали подобни искания. Няма как ние да разберем дали това е така или не, при положение, че не сме се опитали да го направим. А по въпросните бариери пред Испанското посолство изобщо законно поставени ли са там? Нали, улиците са публична общинска собственост? Законно поставени са. Единственото нещо, което не беше спазено до края в отклик на този призив за почтеност и честност в отговора, е това, че те трябваше да бъдат по-рано демонтирани за сметка на този, който ги е поставил, т.е. за сметка на самото Испанско посолство. Това е единственото така разминаване с действителността. Тоест, това е нещото, което може да се счита за някаква колизия. Има ли реална опозиция в Столичния общински съвет? Естествено, че има. Много по-малко, много по-сериозна и много по-смислена, отколкото в парламент. Добре, питам ви, защото независим общински съветник Данчо Хаджиев преди малко в репортажа каза именно това. Нормално че всички са подкрепили
ГЕРБ, защото липсва реална опозиция? Аз мисля, че ви дадах едни съдържателни мотиви, които няма никаква политика в тях. Аз 6-та година, вече 7-ма работя в постоянната комисия по обществен ред и сигурност и особено в тези гласувания гласувам доста сериозно и така експертно, не гласувам политически. Другото, което трябва да се знае е, че над 95%, да не кажа дори и малко повече от гласуването в Столичния общински съвет, вие правите мониторинг там и може да потвърдите това, са не политически. Няма нищо политическо в това да гласуваш наименуване на улици или да маломерни паралелки или детски градини. Няма политика. Политическите въпроси са 3-4 в година. Политически въпрос е бюджета, политически в партийния смисъл на думата. От гледна точка на управление на менеджмент всичко е политика, разбира се. В широкия смисъл, в тесния смисъл на думата са 2-3 решенията годишно. Така че не е гласуването за Испанското посолство показателя дали има опозиция в Общинския съвет или не. Това беше коментирания случай, за това ви зададох този въпрос. Колеги, има ли зрител на телефона? Ало? Добър вечер, в ефир сте. Добър вечер. Ами аз имах чувство, че вашия господин насреща. Ало? Да, чуваме ви. Да. Имам чувство, че предварително сте се подготвили по въпросите, така вие още не сте задали въпроса и той отговаря, но явно, че доста уволнен. Ами сега аз какво ще ви кажа като гражданин, нали? Мисля, че в основата на всичко стоите, господине, стои си общината точно. Защото във всички градове в България и във всички села, деца казва, първите етажи няма гаражи. Всичко е узаконено и то си от архитектчета и от тези от днес, де взимат парички така за кръчмичка, за магазинчи, за бутчица, за той, за оной. И ето заради това е така напрашкано навсякъде с тия коли в цялата държава. И в основата на той са точно вие общинарите. Да, това е така. Кажете нещо напротив, че не е така. Кажете ми къде има гаражи. По един гараж има на 3 улици. Това е. Лека вечер ви желая. Добре, благодаря ви за обаждането. Само да направя едно уточнение, че това не е моя господин. Това е общински съветник Стефан Иванов от групата на общинските съветници и заместник председател на групата общински съветници на СДС в Столичния общински съвет. Второ, съвсем нормално е да бъде подготвен. Аз съм казала темата преди да го поканя в това предаване. По-лошо би било, ако съм поканила гост, който е неподготвен. Добър вечер на следващия зрител. Ало? Добър вечер. Ало? В ефир сте, да? Значи, те бариери и те паркинги общински са малко. Още трябва да се направят. Не им стигат на тях по принцип, защото те са много хора. Тани са много важни за държавата, пък ние гражданите да се оправяме нашите си неща. Приятна вечер. Благодаря ви. Друг зрител имаме ли на телефона? Нека тогава, колеги, да видим репортажа от Министерството на правосъдието, незаконните паркинги на държавните учреждения. След няколко годишно безстопанствено отношение към публичната общинска собственост, Столичната община реши най-сетне да започне проверки за поставените незаконни бариери и ограждения около сградите на министерствата и държавните институции. Според данните от проверката, направена през 2007 година, парламентът и 4 министерства бяха заградили паркинги без да плащат служебен абонамент на общината. Загубите тогава възлизаха на 2,7 милиона лева годишно. Абсурдното е, че сред тези министерства е и Министерството на правосъдието, символ на законността и справедливостта. И именно то извършва законовото нарушение, като е преградило цяла улица публична общинска собственост. И докато през всичките тези години физическите лица плащат високите такси за синя зона, то депутатите и министерските служители са се самоосвободили от подобни задължения. За паркинга вие ли отговаряте тук? Не. Ами? Защото виждам, че почиствате. Това е на министерството. Аз министър към министерството. Към Министерството на правосъдието сте? Да. А кой е служител, който отговаря за паркинга тук? Защото този паркинг се оказва, че е незаконен и няма разрешение от общината, тъй като Министерството на правосъдието не си е платило за служебен абонамент. Влязте най-добре тук. Да се обърнем? Най-добре влязте тук в самата сграда на министерството. Добре, благодаря. Аз не мога да ви дам такава информация. Добре, благодаря. Аз съм само служител. Влязохме в самата сграда на Министерството на правосъдието, свързахме се с
представител на прес-центъра.